Здравейте, приятели! Ето това, тук пред мен, това дърво, се нарича бреза. Предполагам, повечето от вас го познават още от деца, тъй като неговата кора, както повечето от нас знаят, е бяла. Не знам как до сега не съм правил видеоклип за нея, за брезата, тъй като лично аз много обичам само дърво, ме е много красиво, нежно. Днеска сме 25-ти, съвсем случайно тук на една разходка видях, има още една бреза тук, тези две дървета. Вижте, нейният цветове. Знаете ли, че се прави сироп от бреза? Също, лично не съм го правил, но приятел беше ми казал, че от кората също се пали огън. Много ми се иска да попадна в една брезова гора, т.е. с брези. Предполагам, че те е много красиво, виждал съм само снимки. Доколкото знам, да си в умерения климатичен пояс. Както казах, на мен ми е едно така красиво. Надявам се, само секунда да ви я покажа от тук. Тази е голяма, няма да бизам. Да съм я сполна дървото. Ето. Сега сме при вечер и се надявам да се вижда хубаво. И така, да не правя видеоклипа много дълъг, палец нагоре, ако вече разпознавате, макар че съм почти убеден на 99%, че всички, които гледат канала ми, я познават добре. Ето още един път листата. И така, може да разгледате другите видеоклипове долу в канала. Всичко добро от мен, желая ви богата и здрава реколта!